Здравейте от Казино Принцес. При мен е една от пиарките на казиното, Нина Брънкина. Здравей, Нина! От колко време работиш в казиното? Какви са твоите наблюдения върху играта на Texas Hold'em покер и какво ще посъветваш нашите покер играчи? Здравейте и от мен. Работя от около 5 месеца. Както знаете, Texas Покер е много специфична игра. Тук играе важна роля най-вече психиката. Не може да се разчита само на късмета и на добрите карти. Именно за това бих посъветвала нашите играчи да имат най-вече вяра в себе си, което е изключително важно и да не губят надежда. Какво предстои от тук нататък за коледните празници? Имате ли някакви подготвени изненади за хората, които посещават Казино Принцес? Да, специално на Нова година. Тук ще бъде скандалната звезда Азис, който ще забавлява нашите гости. Освен това, наградата от голямата томбола, която организираме, ще бъде невероятен модел Mercedes 180. Аз може ли да участвам? Разбира се. Ще се възползвам. Много ти благодаря за интервюто. Много успехи ти желая. Благодаря и на вас. Мерси.